български будители и родолюбци е имал много преди написането на история славянобългарска от Паисий Хилендарски през 1762 година. Повече от век и половина преди това, през 1601 година, в семейството на занаятчии в Чипровци се ражда Петър Богдан. През 1612 година става послушник в францисканския манастир в Чипровци, където привлича вниманието на епископ Петър Солинат. През 1618 година става монах, след което учи в католическото училище в манастира Свети Франциск в Анкона, Италия. През 1622 година е ръкоположен за свещеник и е избран за викарий при Петър Солинат. От 1623 година продължава образованието си в Клементинската колегия в Рим, което завършва през 1627 година. След кратък престой в Чипровци, епископ Илия Маринов изпраща Петър Богдан да учи отново в Италия до 1630 година. Владее много езици – латински, италиански, гръцки, хърватски, сръбски, руски, влашки и турски. На събора на Българската католическа кустодия през 1630 година в Чипровци Петър Богдан бил избран за кустос, религиозен водач във францискански орден. По това време се проявил и като книжовник. Превел в Чипровци, отпечатал в Рим през 1638 година първата си книга, а през 1637 година става помощник на Илия Маринов, а след година става главен епископ на Галиполи. През 1640 година той съставил доклад до папата за състоянието на българските земи. На 17 юли 1641 година заема мястото на починалия софийски католически епископ Илия Маринов, като същевременно става и апостолически викарий за Влахия и Молдова. През 1642 година успява да издейства Софийската епископия, да бъде издигната в архиепископия и тя да ръководи всички католици в България, Влахия и Молдова, ставайки първият софийски католически архиепископ. През същата година отпечатва нова преводна книга с разкази за живота на Богородица – Богосъкровище небесно. Поради нарастването на структурата на католическата църква в България, Петър Богдан прави предложение през 1643 година Конгрегацията за разпространение на вярата да отдели от Софийската архиепископия земите на Средна и Североизточна България. Твърди се, че около средата на 17 век сред старите чипровски благородници постепенно се заражда идеята католическата вяра да бъде използвана за българската народна идея, тя да бъде призната пред католическия Запад и да бъде превърната в народна институция, на която да бъде основана възстановената българска държава. Така тези идеи представляват и предшественик на българското народно възраждане. Петър Богдан посещава заедно с епископ Петър Парчевич и Франческо Соймирович редица владетели на държави от Централна Европа с цел да ги подбудят да създадат християнски съюз срещу османските турци и да предприемат военен поход срещу тях, който да доведе до освобождението на България. През 1644 година Петър Богдан пътува до влашката столица Търговище и се среща с войводата Матей I Басараб. В края на 1649 година отново е в Търговище, заедно с чипровския кнез Франческо Марканич и други първенци, след което епископ Петър Парчевич е изпратен на дипломатическа мисия в търсене на съюзници срещу Османската империя. През следващата година Петър Богдан е в Италия, където се среща с Парчевич в добре познатият му град Анкона. През 1655 година се среща с сръбския патриарх Гаврило I, а по-късно и с православния софийски митрополит Мелетий, който се твърди, че го обвинява пред османските власти в измяна към османската държава. Петър Богдан е заловен, но успява да избегне наказание с помощта на подкупи.
Той очертава етнографските граници на България. Петър Богдан умира в първите дни на септември 1674 година. Погребан е в ултара на построената и осветена от него църква Света Мария в Чипровци.